9:10. След като снощи Валентин Кулагин остана гладен, защото рибата, която Биг Брадър му достави, отиде в лицето на Божана. Днес за първи път той е зареден пред склада от ранни зори. Ти какво става? Рано станал. Що? Заради окон? Чакам не да отворят склада. А при седмичния бюджет от 96 лева, складът на секвартирантите е съвършено празен. И единствените луксозни стоки вътре са специалните доставки на Кулагин. Аз пък веднъж долу да го чакам този склад като Коледата и този да не отговори човек. Няма да се чува, защото това ще си не ги спя. Говори Биг Брадър. Съквартиранти, складът е отворен. Имате един час. Това е мое. Добре бе, госпожо. Само много по-спокойно. Това го решавам аз. Знам, че не съм жена да ми налиташ на боя, ама... О, не е пиво. Да. И той жена ми има... Чакай, аз ще бъде. Има ли още да взимате? Има още някакви неща речи. Това има обясния. Най-умния Пепи, след като за две седмици не си разбрал кое не е твое. Еха! Това сценаристите ли ти го измислиха? Много си хитър. За разлика от тебе, да. Еха! И ти си бил в детска градина. Как добре отговаряш? Можеш ли да пуснеш... То се личи колко по-умния отворе с джобчето. Според кое джобче, бе? Ухо, това дъхът ли беше, бе? Пълно. Майко! Ба! Часа и 33 минути. Тази сутрин Божана се чувства на дъното на дълбока и воняща яма от вина, омерзение и срам. Болката е малка, срама е голяма. Оправя не мога да поздравя по-нисправя. Що? Някакво ми е такова... Също. Омерзено? Да. Аз така се чувствах вчера, след решено. Сигурно на тъпти по-знаме. Да, така... Някак си сякаш ме изцапал с война, разбираш? Точно, е така се чувствам. Това просто все е зло. Можах да заспя още тази вечер, разбираш, не правя такова... Одвърт. Одвърт, човек. А той днеска не се спира. Синди Крофърд, не знам си какво си. И докато мръсните следи в банята продължават да напомнят на Божана за унижението, на което беше подложена, съвестта на Кулагин е кристално чиста. Той няма никакво намерение да анализира и е готов за нови смели демонстрации. Стига. Браво, бе, браво. Стига. Платен или възнаграждение. Божана, няма ли си изчистиш броколите от земята, дето вчера бъде? Абе, как не те е срам, бе? Аре, мъквай ти, бе. Абе, как не те е срам, бе? Ей, ти си пълен израм. Знаеш как ще прекръстя? Тебе как не те е срам? Знаеш как ще прекръстя? Прекръсти ме както ще си. Ти си Синди Крауфорд. Жалю. А ти си Синди Крауфорд. Жалю. Ми живейте там като прасета в кочен, зато това си е ваша спалня. Ами и в твоята ще има. Добре. Тя и твоя обаче. Ми добре, ама аз нещо не спя там. Какво ще ме ти спи където си искаш. Благодаря ти ми освободи повече място. Жалю, съжалявам, че не съм момиче сега да ми налетиш.
Ма ти присъствал ли си там? Видял ли си? Ами да. Така ли? Да. Но как стана това? То ще види на камерите, нали знаеш? Божана разказа. Мен, аз на теб ли да вярвам? Ама нали знаеш, че ще се види на камерите и пак ще станеш най-големия палячо? Не, ти ще станеш най-големия палячо. Ама по-лошо, че не си палячо само в клиповете си, ами извън клиповете си пак си палячо, не е само имидж. Това е лошо. Колагин ти скуста описа себе си. Само лето нямаш клипове, ти си просто гримьорка. Ами аз нямам намерение да имам такива клипове. Ти няма да имаш такива клипове. Ами да. Ако съм искал, ще аз съм да имам. Не, ти си няма. Ти можеш да станеш певец, значи всеки в държавата може да стане певец. Това е абсолютен факт. Всеки със акъл може да стане певец. Всеки може, да. Да. Всеки, това... който някой му спонсорира два клипа, може да стане певец, да. Ама зад решетките няма да станеш певец. Прати ме там. Защо аз да те пращам там? Някой момиче ще те прати там. Ти си насилник, бе. Да, бе, чакам. Ти си насилник. Чакам. Ами да, аз ти казвам, ти си насилник. То е въпрос на време. То ще се чуе, бе. Кой кого, къде ще прати. Ще се чуе. Не му е неудобно. То ще се чуе. Тук и сипва сол, ей. Парти. Да. Тя не си го изчисти. Някой се сети да го изчисти това нещо. Някакъв момент ти ще си го изчистиш. Не, няма си го изчисти аз. Който го е бутнал, той да си го изчисти. Натръгване от къща ще го изчистиш. Добре. Добре. Смеш. Надявай се. Пухуху. Смеш. Бозана, сноси номерът и да ме примамиш в банята, нещо се провали. Трябва. Претърпя крах. Жалко на своите усилия. Много вкусно. Благодаря, Big Brother. Днеска порцията е по-голяма. Часа и 45 минути. След като закуси вкусна сямга, сега колагин се радва на последните лъчи на есенното слънце, демонстрирайки нова, екстравагантна визия. А пропаста между него и останалите съквартиранти става все по-непреодолима. Но това не пречи на гримьора да натрапва яркото си присъствие и грандиозното си чувство за хумор. Папи прилича на детето на Алф и Синди Крауфорд. Имаше една фолк певица Пепа Секс. Пепа Секса, знаете ли? Пепа Секса ще пее за секс, папи Хан ще пее за кекс. И ще стане много як дует. Това не го знаете. Падаш. Папи, може ли един по-сериозен въпрос да ти задам? Колагин, не ми се говори с тебе. Не бе, чудно ми е. Примерно на участие, като ходиш, ако ходиш на такива, ти имаш само две песни. Какви други песни пееш? Стари румънски шлагери. Някакви кавари? Не, немски шлагери, румънски шлагери и други. Запълваш, викаш програмата. Да. Това ми беше интересно само. Има някакви тиченца. Аз обещавам да дойда на първото ти участие, което видя. Когато си от мен далеч, когато имаш дълъг път, когато не разделят дни и разстояния, когато се усетя вече, че нервите ми не държат и бързо се взривяват моите мълчания. Аз си спомням липата и шума на листата под дъжда. Аз си спомням липата и шума на листата под дъжда, под дъжда. О, е. Напече ме слънцето, много ме напече. На Диона. На Диона. Просто един досадник като муха.
не мога да спиш, постоянно ти каца.